Отче наш, снощи аз те помолих за знак, но ето пак днеска плаках. Чувствам се сам, защо си толкова далеч? Чуваш ли ме или това е нов тест? Аз не зная. Отново се загубих, света е срещу мен, в сърцето ме облучи, но Боже ти ми каза, че си струва. Разорен съм вече, в магазина се лутам, искат ми душата, не дават касова бележка, в които вярваш си подиграват, мой ли е грешката? Боже ти ми каза, давай нагоре, стигнах до края, но накрая камъка се стовари над мене. Какво остава за мен? Нямам решение на всеки ден, имам нов проблем. Главата си повтарям, Йоан 14:8, отека, че светът лош е. Наш грях ли е да изпитваш страх? Знам, че си там, ти планираш моя крах. Аз ли съм новия Йов, или това е част от небесния урок? Нямам порок, защо с мен така правиш? Казват Бог не наказва този, който мрази. Страх ме е да загубя креативност, страх ме е да загубя всякакъв смисъл, страх ме е да стана Ван Гог, да ме хванат на прага, напускайки този свят жесток. Страх ме е и ме е страх да призная, такъв ли ще е ада, като стигна в рая? Такъв ли е живота на Твореца? Пишейки всяка поема, сякаш е последна, затваряйки очите си, горчиви думи пренебрегва с обещание, че ще ги вкара в нова песен. Отче наш, това е днешната молитва, спаси ме от страха на труда на Сизифа. Всяка неделя на църква, всеки ден Библия, стига се сълзите, ако трябва нека аз кървя. Колко още остава, аз се зная, жертвах много за да се катеря до безкрая. Глава не склоних, защото знам, че ще се радват, но аз простих, защото той ми заповяда.